Здравейте и добре дошли в това видео, в което ще си говорим за това как се оборва възражението "Не искам да оставам длъжник на банката". Сега, преди да започнем, това, което искам да кажа е, че в целия ми опит, в целия ми 7 годишен опит като търговец, както на чуждестранния пазар, така и на българския пазар, никъде не съм виждал това как се оборва точно това възражение. А преди години доста често съм го срещал и беше доста фрустриращ момент за мен, когато не знаех как точно да се справя с това. Докато не попаднах един ден на едно видео на Алекс Хормози, в което той обясняваше как да не знаеш как да направиш определена цифра на месец, умножено по 12, и като изкараш това, което правиш в момента на година, се получава едно число, което ти дължиш на себе си всяка една година, само единствено за това, че не знаеш как да достигнеш своите финансови цели. След малко ще ви обясня всъщност как го правим това нещо. Взех тази концепция и го превърнах в истински objection handle и това как да се справяте с подобен тип възражение. Сега, преди да започнем, това, над което искам да наблегна, както го казвам това нещо във всяко едно видео за възраженията, има два типа възражения. Възражения, които са базирани над логистика, и такива, които са базирани над страх. Тези, които са базирани над логистика, има някаква супер къса и малка пречка. Вие сте сигурни, че човек иска да го направи това нещо на 100%. Идеята е просто да се натъманят няколко дребни неща. Докато възраженията, които са базирани над страх, са една идея по-комплексни и там трябва една идея по-задълбочено да се оборва самото възражение, за да се премахнат тези страхове, за да се премахнат тези ограничаващи мисли тук и сега, за да може да помогнете на човека да вземе възможно най-доброто решение за неговата или нейната ситуация. Така, това възражение по принцип може да изникне веднага след логистично възражение. Примерно да кажем, човека ви казва: аз на 100% искам да го направя, човек. Давай да го действаме. И вие му казвате: да, окей, но имайки предвид твоите финанси в момента, най-добрата версия е да го направим на насрочено плащане, чрез ДСК, TBI или някакъв вид насрочено плащане. Където човека остава длъжник за някакви месеци към дадена банка. И тук има вероятност да се сблъскват с това възражение: ами човек, виж, аз не искам да оставам длъжник на банката. В смисъл, заради това, нали, дай да се чуем след още, да кажем, месец-два и тогава вече съм готов с цялата сума. Това възражение обаче е базирано на страх. Аз не искам да оставам длъжник. Кредит, big no. No. И какво правим в този случай? Продължаваме по следния начин. Да, разбирам, че не искаш да се задължаваш и съм съгласен, нали, да бъдеш длъжник не е едно от най-приятните неща. Мога ли да предложа една бърза перспектива спрямо ситуацията? Какво правим тук? Но пълно нормализираме реакцията на човека, поставяме се в неговите обувки и проявяваме емпатия, за да намалим самият резистанс. За да може човека да осъзнае, че ние не сме срещу него, а ние сме до него и сме срещу проблема. След което искаме така нареченият permission to proceed, позволение за това да продължим. Защо го искаме това позволение да продължим? Защото когато искаме това позволение, човек е много по-реципрочен и е окей да изслуша нашата гледна точка или просто да води една идея по-открит и искрен разговор. Така, да, разбирам, че не искаш да се задължаваш, съм съгласен, че, нали, да бъдеш длъжник не е едно от най-приятните неща. Мога ли да ти предложа една бърза перспектива спрямо ситуацията? Да, разбира се. Окей, добре. По-нарано в разговора ми спомена, че на този етап на месец правиш около 3000 лева, а това на година е 36 000 лева, нали така? Да. Добре. Също така обсъдихме, че финансовата ти цел за след 6 месеца от сега е 10 000 лева на месец, което прави 120 000 лева на година, нали така? Да. Сега, защо е толкова важно да направим едно бързо резюме? За да можем отново да сме сигурни, че това са правилните цифри и за да може да направим тази една бърза и супер простичка математика, която ще видим сега как я правим. И тук започваме да оборваме самото възражение на една идея по-сериозно. Добре, виж, с цялото ми уважение към теб, но ти така иначе вече си длъжник. Обаче не към нас или към банката, а към по-добрата си версия. Всяка година имаш дълг, който изплащаш в размер на 84 000 лева. Тоест, изчисляваме
самата разлика между желания годишен доход от 120 000 лева и сегашния им доход от 36 000 лева. Просто махаме от 120 000 36 000 и получаваме 84 000. И това е дългът на човека всяка една година към по-добрата си версия. И този дълг, basically е... Човека го плаща този дълг, защото не знае как да прави тези 10 000 лева на месец. Който изплащаш в размер на 84 000 лева всяка една година, за това, че не знаеш как да изкарваш по 10 000 лева на месец. Докато останалите хора си изплащат кредитите с пари, ти го изплащаш с... И тук вмъквате контекст на болката, която човека ви е споделил. Да кажем, примерно този човек е строител и всеки ден супер много се преработва, парите не му достигат, няма достатъчно време за своето семейство, няма достатъчно време за себе си. Това, което прави е, като се прибере, е просто да си легне и генерално се прибира само за да спи и живее на работа. И как би прозвучало това нещо? Докато останалите хора си изплащат кредитите с пари, ти го изплащаш с факта, че си супер преуморен, нямаш достатъчно време за своето семейство, не вярваш, че на теб ти се плащат достатъчно, дори нямаш време и за себе си. И ти това нещо вече го изплащаш по този начин в продължение на 2 години. И тук идва един много важен въпрос. А именно, кое е по-рисковано според теб? Това да се издължим към банката в рамките на няколко месеца, но в крайна сметка да имаме уменията и знанията, които да ни изкарат от тази ситуация, за да може никога повече да не изричаме думите нямам парите, следователно няма да го направя, или е по-рисковано да не правим абсолютно нищо по въпроса и да изплащаме този дълг с... И отново вкарвате контекст на тяхната болка. Тук идеята е да ги накараме да осъзнаят, че е много по-рисковано от това да си останат на едно и също място, отколкото да действат. Така. Продължаваме. Ами да, точно така. Нали, както вече обсъдихме, със сигурност е много по-рисковано да остана на едно и също място. Всеки адекватен човек би ви отговорил по този начин. Добре, а ако погледнем от гледната точка на твоята по-добра версия, човекът, който вече печели тези 10 000 лева на месец и повече, какво решение би взел той тук и сега, за да се постави в най-добрата финансова позиция 6 месеца по-късно? Би ли продължил да отлага, казвайки, че не иска да оставя длъжник на някоя банка, само за да се окаже 36 или 9 месеца по-късно в омагьосан кръг, губейки ценно време и пари, или би направил всичко по силите си и би действал възможно най-скоро? Тоест тук им даваме опцията те сами да си лепнат, така да се каже, един лейбъл, един етикет. Дали да бъдат от хората, които продължават да отлагат и се надяват нещо да се промени, което е нелогично, или всъщност да се превърнат тук и сега в човека, който вече заслужава всичко това, което този човек иска да го постигне и да действа. И тук им даваме изцяло избора в техните ръце. Това се нарича Identity Labeling. Да позволяваме и да оставяме човека сам да реши от кои хора иска да бъде. Да, той би действал. Окей, ама това е той. И тук прехвърляме топката обратно в ръцете на потенциалния клиент, за да видим по какъв начин ще реагира. И тук казваме, добре, а ти какво ще направиш? И тук или сделката бива сключена и вече преминавате към онбординг, или получавате следващото възражение. И това, дами и господа, е начинът, по който оборвате възражението: не искам да оставам длъжник към някоя банка.